Здравейте, аз съм Наталия. Това е първото предаване за коктейли и алкохол, бар култура в България, а именно Шейкър. Днес ще ви покажа как да си направите едно супер страхотно лятно коктейлче Бери Мохито. За целта съм приготвила 300 мл чаша. В нея слагаме 20 грама микс от малини, ягоди и боровинки. След което слагаме 4-5 резена лайм. Намачкваме и слагаме 2 лъжици захар. Намачкваме. Слагаме около 10 листа мента. Намачкваме малко. След което слагаме натрошен лед. Добавяме 50 мл ром. След което разбъркваме. Добавяме още малко лед. Малко сода. След което разбъркваме много коктейла. И украсяваме. Аз съм приготвила ягодка с едно лаймче. Слагаме ламчиците и нашето Бери Мохито е готово. Това беше първия епизод на Шейкър. Надявам се да ви е харесало. За повече клипчета следете канала ни и страницата ни във Facebook. И не забравяйте, консумирате с мярка и се наслаждавайте. Аз отивам да пия вода.